В Конгреса на САЩ бе внесен законопроектът за анексирането и държавността на Гренландия. Това се казва в пресъобщението на конгресмена Ранди Файн. Гренландия не е далечен аванпост, който можем да пренебрегнем, това е жизнено важен ресурс за национална сигурност. Този, който контролира Гренландия, контролира ключовата архитектура за корабоплаване и сигурност в Арктика, която защитава Съединените щати. Америка не може да остави това бъдеще в ръцете на режими, които презират нашите ценности и се стремят да подкопаят нашата сигурност, каза Файн. Военното завземане на Гренландия от САЩ ще означава край на НАТО, заяви еврокомисарят по отбраната и космоса Андриус Кубилиус. Съгласен съм с датския премиер, че това ще бъде краят на НАТО, но сред хората ще има много негативни последици, каза той пред Ройтерс в кулоарите на конференцията за сигурност в Швеция. Президентът Доналд Тръмп многократно е говорил за планове да направи Гренландия част от САЩ. След операцията срещу Венецуела той потвърди в интервю за списанието Атлантик, че Вашингтон се нуждае от датския остров поради факта, че се твърди, че е заобиколен от китайски и руски кораби. Според датския премиер Мете Фредериксен тези думи на Тръмп трябва да се приемат сериозно. Тя също така призова американския лидер да спре заплахите, отбелязвайки, че ако Съединените щати атакуват член на Северноатлантическия алианс, тогава всичко ще свърши. Talking about acquiring, not leasing, not having it short term, we're talking about acquiring. And if we don't do it, Russia or China will, and that's not going to happen when I'm president.